наш комшиката му вика да ударим с нея по едно студена прясна диричка. Най-много се кача горе на Портограва. Изгоря комшике. Комшиката от втория етаж, тя ми вика комшо, ела ме изаш. Сега се качвам, миличка, носи ми една биричка. Ами сега няма накъде и който да е ще го понесе. Ами сега няма накъде и който да е ще го понесе.